Това е един дълъг процес, който Министерски съвет днес предприема за изграждане на нова ядрена мощност. Отдавна се говори за нова ядрена мощност. Тя вече придобива се по-ясна форма, но тепърва трябва да се пристъпят следващите стъпки в решението, да се увеличи капитала на нови мощности и след това вече да се върви. Това е процес, който до 2033 трябва да приключи. Ще подкрепите ли предложението на Делян Добрев да се увеличи капитала на 1 милиард и 600, за да може новата компания да има сигурност, че никое правителство не може да посегне на парите за делени за ядрена? Ще обсъдим с колегите увеличаването на капитала. Реално в решението също се разписва, че ще се търсят и външно финансиране, така че по-скоро проекта се състои от това как ще бъде структурано финансирането и как ще бъде подходено спрямо инженеринг и фирми, които ще изпълняват този проект. От това зависи реализацията. Увеличаването на капитала не мисля, че ще от ключово значение за довършване на проекта. Оставаме ли на идеята, технологията на Westinghouse консорциум с други фирми? Обявено е в решението, EP1000, има решение такова на Народното събрание, така че в момента се върви към такъв вид технология. Можеш ли да го кажеш? EP1000 е технология. EP1000 е ясно, че е технология на Westinghouse, но в решението е разписано, че ще се търсят няколко участника. Добре.